Johnny Shen! Imam 22 strašna pasija po krosu. Motokros. Imam žensko, super riba. Ima kosa plava, ima zabi zdravi i mesaka. Ja sam imam konda najbrža na sredstvu. Trkao na turiri, imam kaciga, slim trkala, što kore od asfalt i alfi. Vopapapapapamen! Imam i majke, što pravi jedni nokli. Тренска со Марта си целах се вечер и на место бурми размерихме каци! За Марта ужива да шивам ноки до даски. Много ми е мило, що съпруга ми е Марта. Я съм Марта, женската на Петър звани Шайбна. Имам 20 години, 168 см и 53 кило. Инако обожавам сладки. От денеска, без сватбена торта, законски съм негова жена. Стално сме заедно. Он стално ми вика: ей, мала, отвори го сърцето за мене. Никогаш няма да го изневерам Шайбна. Сакам Петър да ми биде добър мъж и да имаме срекни и радостни денови. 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 Денови! И ще дека ке биде син! Сигурно ке биде син! Мой син! Тръкач, не ли тръкач? Со плави очи! Има женски навики на съд! Ке ще има тиста на стаса! Ке има принц! А, ке има попиядо! И куп медали! Какво ке го кръстиме? Нека биде Петър, а? Април? Април! Април! Април, ще го направихме в Ланго! Шайбна, а какво ке оплатиме сметката? Коя сметка? За собава Петър за оваа ноќ. Абе, не те нервирам, порно капе! Шворца! Я пуска тортура! И за ова плакаш! Ей, мала! Отвори го сърцето! За мене! Имам жена. Добра жена. Добра готви. Има и майка. Умре. Склероза. На денешен ден пред 25 години се венчахме с Марта. Това е нашата сребрена сватба. Ако всеки години одиме на море, а жената е носа ми на банја за женски болести, седам се 25 години слога и разбирај. Я сум Марта. Жената на Петър звани Шайбна. Имам 35 и 80 кило. Домаченка. Знам да правам нокли. Саз бушки. 250 грама сите, 250 грама кутер, 250 грама брашно, се пеше на 250. Три пъти се лечва в баня. Стерилна. На три места сме кумове. Три пъти даде име Април. Фламбиран язик. Четвърт круг на сечен язици. Алис, сол, бибер, цимет, цимет, цимет. Гледов под мас. Како се нашел на подот? Си скелер падал. Прав бисер. Имитација, имитација. Прав е кога ти витам. От пазар се ефтини пари. Кога ти ке ми купиш и таков? Кима, за некоја прилика. За која? Кима. А за ова?
Не за ова те донесу поводе, бе. Мислиш на ова прчварница? Е, за ова се плакам. И тоа е твојот поклон за брак од 25 години? Ма каде е твојот за овие 25 години живот? Oh.